Здравейте, приятели! Аз съм Петър Джасух. Това е Луфи 9595. Петко, той няма микрофон, затова че аз ще говоря. Той ще чати. Нали, Петко? Чати де. Ето, той пише да. Аре, сега ще влизам и той иначе може да ме чува. Аре, бегайте. Дъма, тук е невъзможно да биете дъма. Дори с хузуни, гледайте, че аз съм с хузунчи. Аре бе, мина ли? Ало? Я? Мина ли? Я пак пиши, че и моята видео. Окей. Мага бе, тук лудост. Клипа няма да е много голям. Ако искате и хака, ще ви го пратя, само по скайп, ако може. Ако не ви е така. Аз ще си дам скайпа и IP-то на сървъра в това. И чуйте сега. Мисля, че това е от нас. Абонирайте се, защото има и друго. Харесвайте. И бай-бай. Приятна вечер.